Аз съм най-осмивания, най-оплювания, най-обиждания в социалните мрежи. YouTube, TikTok, Facebook, групи, групички, какво ли не. Почти няма нещо, което не са ме наричали лошо. Някои пишат: батки Ростия с тези монолози. Как да стане като аз като се обадя на някой и кажа кой съм, и той казва: абе, много те харесвам, какво прикажеш. Ама нали знаеш се. Славата ми е лоша. Аз съм буклук, измамник, руска подлога, русофил, комунист, сводник, лихвар, всякакъв, какъв се сетиш, бе. Аз не знам кой не съм бил. Но тая руска подлога и той е измамник, всяка както ме наричат, да знаете, аз съм единствения, който си плаща данъците. От парите, от YouTube и от Patreon. Казах ви, има още 3, които аз знам. Един е сина ми, другия е Цанов, третия е Коцо от Възраждане. Защо съм сигурен, че никой друг не плаща? Убеден съм, господа данъчни, самосезирайте се, вместо да ходите да търсите бабите и да гърбите хората, примерно с такива магазинчета, дето имам аз малки, за стикерчета оттатък, карат и даже жените на тоалетните, не че изкарват малко пари, ама да дадат касови апарати, такова касови бележки. Абсолютно всички проверявате. Добре, те ютубъри, така наречени инфлуенсъри, даскали, интернетни блогъри, сигурен съм, че кабеларките не плащат. Ако са разровите, съм сигурен, че парите от социалните мрежи, които дават, може би BTV, Нова и БНТ не плащат. А за тези другите мишлетата, дет свърчат от всякъде, подкастъри, модкастъри, няма значение къв си, бе. Дали ще пееш, дали ще готвиш, дали ще продаваш химия, дали ще правиш нещо си. Ти в тези социални мрежи, когато получиш 5 лева, ти си длъжен да отидеш в данъчното и да кажеш: добър ден, аз имам доход. Както, примерно, ако даваш едно помещение за 100 лева, ти трябва да отидеш да се обадиш, че имаш доход и държавата да те обложи с данък. Кои са правилата? И Киро комуниста, когато му монетизираха канала в YouTube, първата работа, като изтеглих първите пари, там едни 400 евро, беше да отида и да питам какво трябва да плащам. И познайте сега какво се случи. Аз 3 месеца не можех да намеря счетоводител, който да разбира от това нещо. В данъчното има закони там, правила, какво трябва да плащаш. Има. Ако си мислите, че няма, с грешка сте. Защото аз плащам. И за мой голям късмет, една моя втора братовчетка се оказа перфектен счетоводител. Зае се, проучи нещата и се зае да води счетоводство. Това е преди май месец, че стана 3 години. 3 години. Като, понеже аз не съм отишъл, когато им е монетизиран, по закон е така, да знаете, господа ютубъри, там всичките, да знаете какво чака. Ако почнат да разследват данъчни, а те трябва да разследват. Защото ви трябва да плащате данъци. Не съм аз най-големия глупак. Русофила, руската подлога,
всякакъв дет ме наричат, само аз да плащам. Цанов и сина. Аз знам, че има 2 счетоводителки, за втората съм чувал, които могат да водят това счетоводство в България, за това съм сигурен, че няма. Те дори тези момченца и момиченца не знаят, че трябва да ги плащат. Те си вземат едни пари и викат, ние сме над закона. Или, примерно, евроатлантици с украинското знаме, с знамето на дъгата, цветовете, те са над закона. Не сте. Не сте. И не трябва да сте. Не трябва да сте. Защото не мога съм аз най-оплювания, най-глупая, па да плащам и на камара данъци. А те, които са почтени, които борят световните правителства, промо-кодови, мромо-кодови, от тук пари, от там пари, рекламка, за тях те може да излъжат. Но парите дошли по банка. Помните ли, моите абонати в Patreon, какво съм научил? Че едно нещо, което има документ, там не трябва да правиш измами и далавери. Или да вари по банката, защото ще те фанат рано или късно и ще ти сцепят задника. И така трябва да е. След като ще правиш бандитизми, други работи ще правиш. Но когато вървят, рано или късно, ще те набарат. Ютубър ще отварят си ушите. Какво стана? Понеже отидохме след 3 месеца в данъчното и хората казаха, когато получаваш пари от чужда фирма, западна, няма значение 5 лева ли са, 50 лева ли са. Ти трябва да отидеш да се регистрираш по ДДС. Там не ти трябва оборот. Да, няма значение поегене ли си, затегането оттатък ли си, като какъв. Отиваш добър ден. И понеже аз бях закъснял с 3 месеца, аз не съм знаел. Аз викам, чакай, аз може да спечеля. Вика, няма такова с нещо. Дръпнеш ли парите, трябва да отидеш. Аз не съм знаел. И си платих 500 лева. Тя мисля, че беше 1000, от 500 до 1000 лева. 500 лева. Туп. И ме глобиха. И си ги платих като поп. Следващото, което е, понеже тук преди няколко месеца ни ограничиха, дават ни едни къси там 100 евро от YouTube рекламите, понеже ма докладват постоянно такива едни доброжелатели, честни, почтени, които съм сигурен, че не плащат данъци. Няма значение, че ма вземам 100 лева на месец, 200 лева. Да, ама като те върнат 5 години назад, поне 16 месеца те връщат, или 5 години назад и те всичките пари, дето си ги взел господин ютубър, трябва да платиш данъците, плюс лихвите наказателни и вече там ще решат кой ще глобят. Което е правилно. Не може и ни да плащат и да ги гърбят, пък и ние ръмчакали да си лайкат. От Patreon имаме въпроси. В Patreon пуснахме еди какво си. В Patreon, като си в Patreon, ще си платиш. Като мен. Като Цанов, като сина ми. Ще си платиш. Защото тук има правила в тази държава. Колкото и да ни ти харесват, какъвто и борец да си. Ти не си ги променил. Не може всичките да плащат данъци. А ви сте най-големите тарикати, те ли? Борците, умниците, учителите, инфлуенсърите, новите думички, такива влогари, аз не ги издам. Значи те се лапкат и не плащат. Проверете ги, господа данъчни. Проверете ги те умници. Като тогава още вземах и от YouTube, направих свободна професия, поне по-малко данъци се плащат, всеки иска да плаща по-малко данъци. Той не е престъпление. И викам, ще се пише на минималната осигуровка. Хората казаха, не става. Аз, Любчо Жечев и там другите дървени философи, деца фалиш колко се изкарал, за 3 години, май месец ще станат, само осигуровки съм платил 30 000 лева на държавата. Аз, буклука, непочтения, измамника,
Всякакъв ме наричат. Аз бе, само не ви говоря за данък печалба. Не ви говоря на счетоводители. Не ви говоря парите, които даряваме, всичките са обложени с данък и аз не съм ги смятал като разход. Това е от джоба ми. От джоба ми. Кой от тези буклуци направи нещо такова? Кой бе?